интервюваш. Тъп селене сте вие да ходите с такъв цвят, Марат. Кура, бе! Защо трябва да ви го ям па точно на вас? Защото си много тъпа за това. Не, тъп си, че затова няма да ви го ям. Сами виждате как интелектуалната несъстоятелност попречи на любовта на млад. Просто ходи си на село там. Каниш я на гости? Още при първа среща. Където се снимате и... Охо, и порно клип искаш да правиш. Галена ще те съди за авторски права. Това е го махам, че ще го... Гледа как такова, бе. Ще избием зъбите, ма курво. Толкова хора за едни зъби. Да. Курва е майка ти. Така ли ще говориш с майка ми? Ще те смачкам, бе. Ще те смачкам, бе. Как ще говори така за майка ми? Не стига. Как ще говори така за майка ми? Абе! Сега ще видите, сега ще прибият. Така ли? Остава.